до планетата. Да не ще ходиш до планета, бе, брат. Може, не знам. Какво ще правиш там, бата? Кай ми. Мен вече ме позна там, бат, ход се бил. Кой те С моите познава, бе, приятели от си ход. трепка? Абе, бат, аз пусна реглето на промоция там, бе, брат. Помниш? Това е, бат. Защото сте видели, че нямаш Имам пари. отстъпка. Имам отстъпка на наргилето, бе, бат. 10 лева, бат. 10 лева, 10 лева. Вчера по колко пари събирахте за наргиле? По 10 лева. Кои пушихте? The, the giveaway soon. Аз не мога чуя. Кои пушихте вчера наргиле? Всички. Вие... Аз... Не, без Евгений. Окей, как беше наргилето в планета? Как? Какво? Ти лут ли си? Верно му се издърви между това. Вие ще ги намерите ли днеска? Аз съм сам, брато. Виж, знаеш колко е подробно и аз един момент като взимах, че съм правила бележка, че това, нали? И казах, че трябва да запиша какво да го направя. Никере, брат, моля те. Какво е моят живот аз? Не съм тук някакъв Моля те, викам. слънца. Много ги знам къде са тия камиони, бат. Батите по тия камиони. Бате, кога ще отворят казиното? Кай ми. 100% ще има казино в GTA, човек. Мари, виж казиното. Какво? То снима ван, не вярвам. Чак. Да. Това мотор да караше много яко, бат. С мотор ли си? Чу. Guys, if we hit 500 again, I'm going to do one more giveaway because I'm closing the stream soon. Па някой го взе вече. Гони ли те полиция? Дай аз да карам, мен не ме гони. На тука си, бе, брат, на тука. Ела тука, бе. Мита! Ще ми чупнеш една хапка бисквитка. Брат, дай да го карам, брато, сериозно. Какъв е зора ти да го караш, бате? До съм го закарал до са. Гледай, ти ходиш в другата посока. Слез, бе, брат. Аре, слез, спри го това, дай. Много вкусно. Ники ще качи ли във вана? Качих се.
Абе, колко стана часа? 10. Почти. Сега ставам аз, момчета. Даже няма да мога да върша Пасифика. Направим този сетъп и направо ставам. Ми трябва да ходя да гледам да флаш, вечерям, ще се оправям. Видя малко мъри. После мога да седна пак ден. Бате да флаш, знаеш колко е интересен. Яро. I love you guys. Супер, а ти хостваш хейст. Аре, сега ще ми простите. Аз мога почна малко CS да стримвам. От моя стрим искаш да стримаш? Мяро от твой стрим. Добре. Кай как? Аз ще дам една такова после, ще видиш. Не брат, тега не ми се играе, не. CS ще игра. И ще пусна нов стрим, че се върти. Кай ми за какво го паркира сега това тука, бе, бате? Стъкнах, тапалак. Тапалак. Да флаш е много добър Гого. Не. Помисли, че сте фейлнали. Ей, тапалак. Чурулике. What the fuck? А тия Аре, job points за Банко, какво са? Ай ти правя малко вилари, бата, на CSGO, ще My стримам. God. Guys, in 20 minutes we are going to stream CSGO. I haven't turned for nothing for charity now. You can click the G2A link below so can I donate. Okay, I'm going to stop the stream now. So bye guys, you can check my Facebook page and YouTube channel below. And bye, see ya.